Здравейте хора! С дромачето ще показваме как се пази Б бомба и А бомба на А, както и някои трикчета. Като за начало, много дефенсив позиции на Overpass, защото ако имате по-добър отбор срещу вас, ако набивате ще ви вземат, или ако играете агресив. По принцип се пази така, един камион и един някъде кампанка. Маркте лай тук на камиона застани тук. Точно. Виж, не, аз къде съм? Пред дуя тая да скъдете. Да стане така. Гледай към мене. Виж, само главата ми виждаш, нали? Тук е едната позиция, дето ще мога да правя. Може да стоите тук зад камиона да се криете. Даже, ако ви е страх от лонга, ако нямате човек, който ви държи лонга, може да станете и тука. Да се криете. Другата позиция. Аз лично пазя зад тия два кашона и ги чакам да ми изкочат на мерника, като си мятам смок. И така, малко застане тук за това. И така единият човек седи на камион, другия си фаща лонга и това не пазим какво с хая, нали, страбатане да се покриваме взаимно, ами всеки се пази и разчитаме на индивидуален скил. А ако искаме да пазим на хикс, единия си фаща ей тука на, виж, ей тука марка, до гумата, си стои и гледай към лонга. Единия стои до гумата и гледа към лонга, може да си купиш оръжие ако искаш, по всяко време. Другия застава и така. И се покриваме взаимно. Той ми пази близката дистанция, аз му пазя неговата близка. И така се покриваме. Не влизайте в банката, защото много лесно се смоква банката тук и ще оставите вашия човек без прикритие. Един буст ще направим, който малко хора правят. Е тук на ъгъла. Заставате плътно до ъгъла и вижте какво се вижда. Тук може да мятате смол, може да мятате флаш, ако искате. Гледате, като недостатъка на този буст, че ако играят на лонга и вие двамата стената, ако ви набият, може много лесно да ви убият, така че трябва да внимавате. Другия по-агресив буст е на пейката, който е по-често срещания. Отгоре над пейката и от... Чай, тия бустове направо. Другия е тука. Виж, като препоръчвам тия бустове да не се правят на пистол раунд, защото няма смисъл, или на екота, само си издавате позициите. И на хедшота да не стоим, защото трябва да имаш много хубава стрелба да ги фашаш на хедшота без да те убият. Пак ако те префаргнат, ти се вижда само главата. Другото, което е за Б бомба, личното ми пазене. От тук винаги като пазя шорта, излизам с двете копчета на мишката, равнявам се тук отгоре. Като това го правя движение. Излизам, натискам двете копчета на мишката и мятам смок. И се смолква вътре. Като през това време, докато лети смолка още, аз бягам и идвам на шорта. И някъде тук вече трябва да сте привключили на оръжие, защото той може да ви изненада да набива при смолка. Идвате тук и гледате. А вашия човек през това време трябва да е смолкнал лонга. Лонга мога да го смолкваш по много начини. Не по това, разбира се, ами направо вътре. Да, и аз не можа да отсъдя. Направо вътре, да. Така с смолкове първите секунди играете против бързо набиване. Вече има различни ситуации. Например, вашия човек, който пази конектора, нали, е набил и е умрял, ама е взел демидж, знаете, че има двама или трима на малко. Може да се качвате, може тук да взгрявате, ама аз препоръчвам да е по-точно, защото може да филнете. Фърляте на граната тук, мартела. Отгоре на това. Разбирате се, нали? Качвате се и вече тук може да убиете двама-трима на конектора. Ако имате информация. Иначе този буст не го правете, ако нямате инфо, защото може да се загубите много лесно позиция.
С АВП като играете, препоръчвам да не, тук не трябва да се набива с АВП-то, защото позициите са много близки. Например, тук на лонга, трябва да се сигурен, че или ще убиете някой, или ако ви изкочи той от тук, от батрум, ако ви изкочи изведнъж, или реструм, както пише горе, ако ви изкочи да сте сигурни, че ще го убиете. Защото много хора правят грешката, стоят тук с АВП-то и гледат дългото, така застават и гледат. И като ми скочи от тук някой и ги убива, и така освобождава цялата тая позиция за терористите да влизат. Марта стои и гледай по дългото само. Виж, аз го виждам. И аз знам представя, че той е тук. Значи трябва или да му лъкне да ме убие, или да е много добър. Но в матчмейкинг баш толкова добри няма. И като двойка за последно ще кажа една тактика, която доста ми харесва, защото аз съм по-агресив. Марта стои тук на лонга. Значи един на лонга. Не, тия две сменя всъщност, само да показвам. Един на лонга, значи или тук седи, или може да набие на това дърво. Гледа лонга. Другия с него прибягва. И идва, гледа тук гърба на конектора. И третия играч, този рунд е за когато с предния рунд терористите са ръш на небето и сте сигурни, че няма да играят на Б, ами ще играят на А. И единия си гледа конектора. Като така сте фанали една много добра линия, плюс този човек, дете е смокнал тук на шорта, който е набил и той ще помага на конектора. И отделно на лонга имате една много здрава линия за пазене, но това трябва да сте приятелчета или поне отбора да се разбират. Пък в матчмейкинг няма как да стане като цяло. Само минем на тисайда, да я знам. То друго нещо няма, ти Марта нещо да добавиш. Тук само, че не знам как е. Кое? Тук буста. Той е буст, да. Даме един кака си и се бустваме. В смисъл, то си е обикновен. Нещо много важно, аз където правя на пистол ранда, като съм на Б. Нали, моите хора обикновено стакваме 4-3, двама идват нали тук на сайт някъде. Аз вземам пистолета и почваме тук насъдете на нож и на пистолет си скачам. Скачам просто от кашона и се връщам. Да видя дали има шорта. Ако аз потна например един-двама шорта и при слонга нашите казват има смолк и флаш, ние сме сигурни, че са на Б. Няма смисъл от някакво инфо друго и си идваме петима на Б и ги вземаме. Значи това мога да го използвате. Седите и си скачате така настрани. Друг много важен буст и тук Марта. Дето аз не съм го правил на матчмейкинг, но видях да го правят на Dreamhack, мисля, че беше. Ето те тук. Много малко хора ще ви очакват да сте точно тук. Значи супер е. Може да пазите Б лонга, шорта. Едно време може да се буствае на тук, ама те го промениха. Дай минем ти сайт, или ако нещо ти да кажеш, защото аз мога да съм забрал. Ти сайт? Да минем ти сайт. Айде. То мапа е с мен. Не знам. Не, просто сега как краш на нищо. Не, Саш. Next match starts. Омага. Малко в бъгър системата. Спрок ще смени мапа. Нали те пускате да не трябва да правим много лоби. Не. Ако искаш дори може това да го резнеш вече. Като двойка и сега го резнеш и... Да.